Отиваме в света на технологиите, в интернет пространство и в създаването на контент. Тази хубава българска съдържание. дума. Какво толкова контент, боже мой. За манията ни към социалните мрежи, за скролването, това дето е така правим надолу-нагоре, до схващане на пръсти за съдържанието, което непрекъснато се бълва от този малък светещ екран. Нека видим какво е подготвил репортера ни Пламен Петков. Здравейте, уважаеми зрители на БНТ! Аз съм Пламски и днес си говорим за съдържанието в социалните мрежи. Вместо да си говорят, всеки забил нос в GSM-а и толкова. Това е контакт. Опияняваме се с лайкове и пенлив контент, който, разбира се, сме изпили на екс. Да, чувствала съм се опиянена и по принцип даже и в момента мисля, че съм и се опитвам да го откажа. Поръчваме рилшотове и късаме жартиери, полудяваме и започваме да мятаме емоджита под звуците на хита на сезона. Луда по тебе ще си остана, дори да бъда жива рана. Тече пищно огощение, което малко прехвърля рамките на доброто възпитание и разумните действия, но хей, в интернет и на война всичко е позволено. Обменяме сочни клюки, целуваме се с базик, влизаме в живота на милиони и после излизаме само за да можем да влезем отново и отново и отново. Пиршество на суета, така де, сетивата и оригиналността. Нали, прямо как влогват целия си живот, нали, дейли ручин, в смисъл разказват някакви истории, ти влизаш просто в този така наречен свят, атмосфера и просто си го представяш, че все едно на теб се случва. Ритуалът по събуждане на истината е почти завършен. Остава ни само да пренесем в жертва на всемогъщия Бог алгоритъм малко от нашето време и достоинство. Завива ни се свят. Губим почва под краката си и докато се усетим, биваме засмукани в този чуден и пъстър свят от блещукащи картинки. Вече сме част от него и със скоростта на светлината имаме възможността да изживеем безброй различни животи. Татуирани хипстери, изписани бодибилдери, дългокраки моделки, фешън гурута, гурме гурута, просто гурута, въобще всякакви гурута. Холивудски звезди, звезди еднодневки, звезди от Ахат, малки кученца, сладки котенца, мече на улицата, барабан в лодка, чадър на плажа. Всичко това сме ние. Тук и сега. Сменяме тенденции като носни кърпички. Превръщаме се в по-добрата версия на самите нас. Виждаме, че скровате ли често през ежедневието си? Не. Айде бе. Не? Не. Но сега в момента изчаквам един приятел за това. Да бе, да. Скровате ли често? Всеки ден. Случва Дори на работа. Ще изрязваме. Не, мале, не. Не много, честно казано. Не много. Аз съм малко по-старомоден. Случвало ли ти се, докато скроваш, да се усетиш, че живееш чуж, живота не е своя? Да. Не, през книги ми се случва, но от интернет не си позволявам. Да, разбира се. Как дава ти възможност да видиш други места, които може би нямаш възможност да посетиш или в момента не можеш? Ако спрат интернет, имате ли представа какво ще правите с живота си? Ще е много интересно. Ще сме постоянно навън, постоянно в природата. Няма да сме забити в телефоните, така че аз съм за. Ще продължа да си го живея, не е толкова трудно. Просто няма да имам телефон. А за всички, които искат да станат инфлуенсъри, днес от електронната платформа на Българската академия на науките пускат таблетка на пазара, която ще подпомага създаването на съдържание в социалните мрежи Съдържанол. Чувствате се отпаднали или ви е скучно? Искате да правите съдържание, но все нещо не ви достига? Съдържанол за безотговорно и безразборно създаване на съдържание. Лекарствен продукт с ефектозенит и контентуронова киселина за деца и възрастни без лекарско предписание. Преди употреба не четете листовката. Станали сме киборги, това е. С изнесена памет сме. Това е истината. Какво съдържанол? Веднага направиха... Контентол трябва да. Не, те го направиха вече в Америка. Откраднаха. Контентол. Или контентанил. Благодарим на Пламски за това нещо. Така хубаво ни въвежда в тая тема.